Здравейте, аз съм Шарох и X-Men Монстра и добре дошли в играта с инцидентите. Днес той ще ми помага да разгадаем случая и да помогнем на нашите потърпевши. Разбира се, ако искате още от тази игра, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Освен това да ви напомня, че имаме нови промокодове в OZON.BG, които са ShadowNew и ShadowNew PC. Така че ако ще пазарувате от там, може да ги използвате за отстъпки. А сега да започваме. Така, отиваме на инцидентите и това съм го направил. Кроноберг, Каунти, Швеция. 3 октомври 2016, 12.30, като гледам... Монстра е разбил тира. По-скоро... Джейкъб Харлърсън, Инголф Хълт, Сюзан Оландър и Огъст Оландър. Така. Започваме симулацията, айде VR-чето на главата. Чакай си му. А, той е такова ли? Това ще е мега яко. И гай, какво е станал, брат? Изджасали се много тежко. Монстрът ти каза, изхвърчен от прозореца и този от едната кола, като гледаме изхвърчал. И не съм извиял. А не, тираджията е изхвърчал, виж. Как изхвърча тираджията, извине. Еми не знам. Е, бати аудито, брат, е, затова си взимаш ауди, защото дори да пъснеш тир, тираджията ще умре, не ти. Да. Така, потегляме. Да, това е моята кола и сега ще станем... Не, аз питам ти ли в момента управляваш колата? Не, в момента не управлявам аз. Човека ми кара на някъде и сега случайно ще видя някакъв инцидент. Опаля, я гледам какво станало тука. Аз мисля, че ти ще се блъснеш, мисля, че ти ще си човека в аудито. Да, знаеш, аз ще умра, брат. Така, първото нещо, да се обадим на 911. Или 112. Добре, аз си помисля, че ти ще си път на помощ и нещо такова. Трябва да включа и... Това? И сега, докато чакаш 112, си правиш гавра с пръв. Така, имам и време! Един обаче е фърлил боба. Така... Това взимам... Триъгълника ми трябва. Чай да барикадирам пътя, че ще вземе някой да ме блъсне. Миналия път ме сгазиха мене, докато помагам. О, той има и трафик ли? Бах ти якото. Така, слагаме това и трябва да сложа още един триъгълник от другата страна. Трябва да изгъса на трите превозни средства. Не, бати, ти направи учител по математика стан. Трябва да изгъса... Как да изгъса на моята кола? Това, не знам, се тая. Добре, бързо. А има ли ще ти, ако се блъснеш сега? Да, Файер, чакай! Просто вземеш колата! Мога някъде! Как е толкова травматизиран, че не иска да се излезе от колата? Къде могам? Ето го. Ето го! Леле майко, за първи път го използвам! Му говори, тира с... друга кола. О, чакай тук, кои са се разбили, бе? Да... Не ми... Честно ти казвам, това ауди е най-тързото нещо, което съм виждал. А, тари, сгъсни, бе! Прямо е тира на място, че даже колата за тира не мога да спре. Директно спирка. Брат, свърши ми, той то не иска да изгасне. Еми от кадърност. Това е заключено, как да го разбия? Все това е като твоите кола, вземи му... А, каква бабичка, бе? Не знам, чакай. Айде тебе, фокс. Триъгълник. Какво за тебе? Ти нормален ли си? На единия му пада много тежко, обаче е крафта. Ти си спи, ме. Да не си... А може ти ми пише по Count of Fire? Защо и могам? Тъпчи го. Моля да по-надолго не случи, брат. Уи! Бас, ако гасиш така пожар, няма да ги изгасиш никога. Как че няма да изгасне, бе, брат? Брат, насочи точката към пожара. Може би така ще се. Ето бе, човек, стана. Да се извади бабата. Чакай. Първо, това е детенце, второ. Как ще те така? А то труп трябва го макна, той то умрял директно. Как получи го макне? Заключено. Пърли го преки. Така, той са. Трябва му изгаса колата на той, а? Това ми се струва, че мога да го проверя обаче. Още е травматизиран. Да знаеш, травматизиране. Това е отключено. Не зефтира, е кради зефтира. Аз викам директно да го открадна, нали? Така, гасим. Айде, почваме Евротрек. Има проблем. Не знам как да изгася сега на тая кола обаче. Тя цялата е смачкана. Дърпай човека отвътре и без тайм. Джам. Виж го, баба е. Не, точно бебе е. Те не. От тука! То прозорец е щупен, готово! Чекало да викнем, с кой ви се струва най-зле? С
Според мен той е тук. Той е на земята, легнал при Аудито. Той е умрял, бе, брат. Той е най-зле. Чакай. Я, май, диша, бе. А, не, отвори с устата. Диша! Брат, диша! Убий го тогава. Отърви го от мъките. По-добре да се мъчи. Стой! Трябва да го проверя и другия маняк обаче. Имам по-добра идея. Вземи частите на аудито и ги продай. Така. Потупваме го. О, мен ми се струва най-леко така другирам. Диша ли? Той е умрял. И как ще той умрял, бе? Виж другия, бе. Еми не знам, той е умрял. А не, жив е, бе. А що не диша? Убий двамата, просто не му се диша, остави го. Да, май не му се диша. Няма виновно. Така. Ако не е мъртва, не знам обаче. Е, има някой мъртъв, не знам кой е. Е, та, бабата е, бабата е. А не, баба, виж го. Добре, тогава е дядо. Да, тази е мъртва. Просто... Не, тази не диша. Тепана е. Да, тази е мъртва, тази е мъртвата. Бабата, това ще имаш. Това е дете, бе, брат, не, баба. Как ще, не. Ето го, детенце. Ама, виж му бялата коса. Еми, коя ли Селсия? Еми, побеляла, я! А, това съм бежал, да си пише. Бързо! Трябва да си видя локацията. Каза Fox Stress, мисля, че друга месец първи излиза Attack on Titan. Къде се намирам? Айде, бе! Може да те помоля само да прожи да се блъснеш в колата отзад да видя какво ще стане. Бързо, кой беше най-зле? Кой беше най-зле? Това, дето е на земята от тира, брат. Да. Too dangerous to move. Е, няма да го пипам. Не го пипай, покри го с бяла завеса и ми, брат, това искам да направя, не ми дава. Help the victims. Олеле, майко, ми то ще го оставя, брат. Не, детето. Той малкото русичкото. А, да, ти си... Стой, ще му пребойди съм косата, предлагам. Мисля, че ще помогне. Абе, я провери, според мен ли е умното нещо е да отвориш тира отзад да видиш дали има нелегални емигранти. Така, изкарах го. Да, пред се си има някой в багажника. Така, бързо. Бързи сме. Дишай, дишай. Маска? Не му слагай така кислородна маска, направо с устата, брат. Дишай! Спрас. Ай, готово. Мога му отрежи бъбрика са. Така. Да го продадеш. Да, става на новичък. Добре. Ако ще вземеш добри пари. Давай. И сега как да го сложим в recovering position? Ако трябва да се събужда, ховосваш го с комплекта лечителски и това е. А ето! А, о боже. Това ли е recovering position? Той ще умре да, така. Настрани. Трябва да се завърти настрани. А, аз така бих си умрял. Айде, диши, дете. Не! Май се събуди. Чакай са, то тук. Да, почти е мъртва. Ту dangerous to move. Таде, ма... Той ще умре в болниците без това. Така. Да, остави го. Този е наред. Ти му един шут, поне да го изкараш от пъката. Така, отваряме му устата. Е, си ще някой не изнава като стави така и да го убият, брат, да е така, за да му избавят от пъките. Съсредоточен. Доктор Спасител Шадла Хекс. Колко трябва да направя, бе? Той със не ста. То не работи. Монстър, колко трябва да направя? 30 поне. Принципно даже не е така. Принципно на всеки 5 проверяваш. И духаш в устата. Ето беше му духна. Това не е така. Принцип. Поне това стара! А! Ето я линейката. О, да не сгази знака само. Трябваше да оставиш момченцето на пътя да го сгази линейка. О! Това не ми каза, че тук са отгази линейка. Това върху детето. Кво и за тя? Някаква хартия. Детето! Иди при детето и скази да не го сгазива. Еми, няма гума е по това. Сайд Маркс. Бати парамедик. Оглеждайте се за някакви следи нещо. А, за мен следа. Отлинейките се разбира тази следа. Кефи на Василка.
Как въобще не реагира, че линейката сгази наистина човека? А, някакъв е тръгнал по гората да бяга ли, бе? Да не, детето видяло е линейката и се събужда. Маняци, трябва ми още две следи! Тираджията си казва, аз не му плащам, затова и бега по гората. Той тъпо му го няма никъде. Голсторбове! Вижте! Голсторбове, бе! Не се че от детето. А детето стана ревенант. Брат, намерете... А отива в болницата. Намерете ми доказателства, бе! Малко така прасето и линейката са се тим, нали имат някакви планове. А! Този не е носил такова! Клан! А, да, това е очевидно всъщност. И ето го! Да ти беше изхвърчал. Оф! Гледай са, брат. Така, ударили са се? А това защо не ми го зачете последното? Чакай малко. Джиджи. Така, изписа ми, че съм взел всичките доказателства, пък едното липсва. Първо, прасенцето. Искало да ходи да хапне малко. После... Той я завил. Ударил се в тира, защото няма... Ударил се, то не е носил колан. Този е изхвърчал. А, чакай, няма значение. Да, няма значение. Този е изхвърчал и накрая то, и накрая то отзад. И така, да видим как е станало цялото нещо. Жив! Тираджата, да, който е полетял. Е жив. А, да, детето на баща не е живо. Така, другият. Жив. Детето е живо, не знам. А, да, да, малко пари си. Жената! Мъртва! Замина си. Ако не детето, тя ще е ревенант. Детето живо е жената. Лъжа! Лъжа! Това не е вярно, линейката го скази, го видях. Просто гуци, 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 гуци. Явно са приятели с шофьора. Чакай, не ми кажа, че аха. Майко мила! Олеле! И отзад е жената с голфчето, брат. И отзад е ревенант. Не изглежда мъртва, бе. Между другото, това не е. Той изглежда най-умрял. И пръстенцето. Той е тотално. И пръстенцето се започва да яде трупа. И така, хора, до тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.